Държавата ще може да заплати изцяло или частично разходите за следването на студентите, които имат сключен договор с работодател в казанлъжките предприятия Арсенал, Капрони, М+С Хидравлик и многопрофилната болница Доктор Христо Стамболски. В казанлъжката оръженица 14 са студентите, които ще бъдат подкрепени в специалностите машиностроене, мехатроника, електроника, металургия и в други технически специалности. 7 са и одобрените учащи в М+С Хидравлик в направленията технология на машиностроенето, материалознания и технологии, компютърни системи, хидравлична, пневматична и топлинна техника. В Капрони ще получат подкрепа 5 студента в специалностите електроенергетика и електрообзавеждане, компютърно проектиране и технологии в машиностроенето, машиностроене, мехатроника и електроника. 9 студенти, следващи за лекар, акушер и медицинска сестра и стажуващи в многопрофилната болница Доктор Христо Стамболски, също ще бъдат подкрепени от държавата.